черната статистика за поредната тежка катастрофа отнела човешки животи се увеличава с всеки изминал ден. Все по-често тези жертви са млади момчета и момичета, решили да участват в така наречените незаконни улични гонки, за да покажат колко бърз е автомобил им. Правят го на улицата, защото България няма узаконено място за състезания, категорични са експертите. Европейският шампион по автомобилизъм Павел Жеков и синът му Васил се превърнали в мисия на живота си намаляването на броя на убитите на пътя. Те обучават водачите на безопасно шофиране в специална академия. Има статистика официална, че 90% от катастрофите стават от неумението да контролираш колата си. Всеки импровизира с колата си. Всяка сутрин, който влезе в колата, всеки шофьор е на риск, защото той не я познава. Той не знае как да я контролира. То е същото да бъдеш хирург, без да си завършил медицина. Тези улични гонки, които ги правят, да, наистина не е правилно, не е нормално. Но когато имаш един автомобил и нямаш условията, където, защото ни в съвременния свят живеем, където няма да пробваш възможност на един автомобил, в целия свят го правят. И една държава като нашата, която е 21 век, да няма такъв полигон или да няма такава писта, просто е непростимо. Никой не иска да се убива. На 60 км човешкото тяло е наранимо. Ние всеки момент караме над 60 км в града и винаги сме в опасност. От незнанието да контролираме автомобила. Задължително е да знаем и каква да бъде позицията на тялото ни, като седнем зад вулана. Първото нещо, което хората трябва да знаят преди да се качат в автомобила, е тяхната позиция. Тяхната позиция трябва да е плътно настанена, за да има сцепление гърба с седалката, за да може рецепторите отзад на гърба да съобщават на мозъка, когато колата се подхлъзне. Другото, което е, трябва да сме плътно настанени в седалката и да се позиционираме в този крак, с левия крак, за да можем най-бързо и плавно да работим с вулана. Има си определени захвати, с които се работи. Това се нарича разпределител. Той служи да разпределя ръцете по вулана. Захват номер 1 започва от разпределителя. Вулана винаги се тегли, никога не се бута. И с реципрочен жест се връща обратно. Теглим на едната страна, връщаме го на другата. Изходящата позиция, трябва да отбележим, е 9 и 15 часа. Няма друго. Няма 10 и 10, няма тук долу, няма така. 9 и 15. Шофьорският курс не е достатъчен, категоричен е инструкторът. Според него в закона трябва да бъде записано, че всеки изкарал шофьорския изпит има нужда от допълнително обучение. Причината – това, че водач на теория знае какво трябва да прави, далеч не значи, че ще има рефлекса да действа по учебник в рискова ситуация.